Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли на Тиволи, където Ахен посреща тимът на Бенфика, след като успяха да победят с Португалия с 1-3. Невероятна победа за Ахен тогава, една от най-добрите им исторически победи определено, и трета поредна победа като гост в групите на Шампионската лига. Сега предстои много тежък двубой от дома срещу Бенфика. Дали тимът на Ахен ще успеят да удържат на напрежението, въпреки че водят в момента в резултата, имат доста голямо психологическо предимство и в резултата отношение, тъй като Бенфика задължително трябва да отбележат 3 гола и то безответни, ако искат да продължат. Ако допуснат гол, 3 гола отново не свършат работа, но за продължение така нататък. Но да се надяваме до толкова голове да не се стига. Ахен 4-2-3-1 от Трап, Фалкенберг, Мустафи, Опарата и Хара. Дефензивни халфове, Овело и Битенкурт. След това Ларсън, Лайтнер, Тонев и Мърфи. Същия състав. Гостите пък Амика, 4-2-3-1 от Перейра, Миранда, Гарай, Емерсон, Айртон, Гайтан, Гарсия, Хави Гарсия, Новито, Вицел и Жара. Започва този двубой, успех на Ахен и да се надяваме, естествено по-така офанзивен Ахен ще видим в началото, защото ще се опитат картофените бръмбъри да направят това, което би прекършило наистина волята на Бенфика. Естествено отборът е много голям и сме го виждали да се връща от доста по... всъщност това е доста трудна задача, но като цяло трудни задачи. Овел сега топката стига до Лайтнер. Опита се да я върне той към своя съотборник. Не стана за жалост и това ще бъде тъч полза на Ахен. Започваме с домакински натиск. Малко е странно също така, че матчът е в... през деня. Казах го най-сетне. Но да. Предвид това, че отбора не е руски, в крайна сметка. Така, сега да видим. О, много добре тук беше тръгнал играч на Ахен. Мърфи, кошмарът на Бенфика. Лайтър сега центъра към Ларсън и Гарай успява да се справи с ситуацията. Пресата на Ахен очаквайте да е голяма в началото. Мърфи как се освободи само той? Удар на Мърфи и цели трима човека го пазят. Наистина изглежда невъзможно да се освободи хубаво той, естествено при някой контратака. Ще са по-добре нещата. Така, доста добре беше видян тук Гайтан. Сега да видим центъра на Гайтан, но пара ще изчисти ли... ето, чисти на топката. Така трябва, между другото. Не се достига до голове, както например с Айнтрахт Франкфурт. Битенкурт. Много силен мач направи той в Португалия. Ето че сега... О, това е за салата. Ето че този дни двубой започва с него много добре. Изключително ценен играч. Една от основните фигури, които липсаха в Ахен през всичките тези сезони. Но Лито сега се освобождава. Добра възможност сега за Бенфика. Много трябва да внимават имат на Ахен. Сега малко отборът ще се дръпне. Няма да играе дефензивно, но... поне... много забави се Битенкурт тук. Забави се и това може да коства много на Ахен. Точно така удар и такото спасяване на Трап. Вицел можеше да отбележи за 1-0. Но ето че Трап просто се намеси по отличен начин. Сега много трябва да внимават също в футболисти на Ахен. Знаете колко е добър с глава Вицел. Сега опасността
чистене веднага на Мустафи. Оф, тук се помислих, че имаше игра с ръка. Ларсън. Пасът е към Мърфи. Какво ще направи сега шотландеца? Удар на Мърфи! Страхотно спасяване на Мика. Страхотна топалка притежава Мърфи. Това със сигурност е заболяло. Вратара на гостите. Мърфи! Удар сега на Мърфи по земята! Резултатът се запазва 0 на 0. 37 минута. Ахен се повече е близо до мечтания финал. Който изобщо няма да бъде лесен. Възможно сега за Бенфика. Жара пропуска и контратака за Ахен. Ето... Мърфи веднага иска топката, видяхте. Успя да навлезе. Пита се да подаде. Нищо не стана. И ето, че все пак обаче тъча е в полза на Ахен, което е най-важното. Загубиха го обаче бързо. Но, да, от една страна може да се иска Байер Мюнхен като по-предпочитан съперник, тъй като Айхен се го побеждава, докато реално не са успявали. Но знаем, че и Байер Мюнхен особено този сезон изкараха изключителен късмет на Тиволи, където повиха с 1-0. Ето вика с 1-0. Жара сега. О, страхотна техника на Жара. Удар сега! Уф! Какъв късмет за Ахен в края на първата част. 0 на 0. Ахен са само на полувреме от класиране на финал за Шампионската лига. Нещо, което трудно можеше да се повярва, особено след първите матчове, както също Барселона, така и също Спартак Москва. Но ето, ето че Ахен ни накараха да мечтаем за този така желан финал. Играят като равен с равен. Абсолютно равностоен двубой до момента. Въпросът е кой ще е човек, кой ще направи разликата днес. Мърф сега. Напълно възможно е в момента да се опитват да позабавят малко повече играта. Мисля, че няма нищо срамно в това или каквото и да е недостойно, след като показаха наистина тотален футбол при всичките двубои. Почти. Браво на Вел сега. Мустафи. Ето, ето едно от нещата, които не се правиха скоро. Просто защото нещата се развиват прекалено бързо в състава на Ахен. О, топката мина! И за жалост видяхте. Мърфи не беше оставен заобщо да бие. Браво! Каква само игра в защита. Уайтър сега шутира и фал в полза на Бенфика. Първа смяна за този матч. Гайтан напуска. Негова позиция влиза Орета Виская. 60-та минута. 30 минути. 30 минути, които делят Ахен от Шампионска лига. Финал.
Естествено. Предполагам, че и на феновете на Бенфика им е изключително трудно да мислят в момента за финал, след като дори нямат един гол в този двубой. И чудесно разиграване с едно докосване. Вицел. Добър играч е, определено. Това сега ще има в нова полза. Тонев, изключително уморен. На него място ще влезе Курцава. Доста странна смяна според някой, но Курцава ще има възможността сега да играе като ляв халф. Мигел, Витор и Родриго пък за гостите. Последните козове за Бенфика. Лито. Ето го Курцава. Добре, добро включване. Мъжка битка. Малко 20 минути. Бенфика просто имат нужда от чудо. Родриго шутира сега, трап спасява. И ето, че времето неумолимо тече за Бенфика. И мъчително за техните фенове. Ако така се запази резултата, Ахен, това ще е първият матч на елиминационната фаза, където Ахен не губи домакинството си. Да видим обаче, сега нулито, възможно за Бенфика, гредата, тотално отчая гостите и това мисля, че беше последната истинска възможност за тимът на Бенфика. Наистина просто виждате Ахен контролират като цяло двубоя. Не мога да кажа, че тимът прави някакви положения, но просто виждате, че Бенфика са така доста по-стабилни, отколкото при домакинството си. Гарай сега. Айртон. Вицел. Грешка сега. Добра възможност за Ахен. Добра възможност за Ахен. Ще успеят ли да си реализират? Ето метър шутира и Мика спасява. Витенкурт е един от играчите, които лично според мен заслужава гол в този полуфинал. Вицел. Опара. Тотален. Това историческо нещо се случва сега. Ахен се класира на финал за Шампионската лига след нулево равенство от дома срещу Бенфика. Не от най-интересните матчове определено, но това, което трябваше да стори Ахен като гост, го стори и вторият двубой го направи по същия начин. 0 на 0 между съставите на Алемания, Ахен и Бенфика. И Бенфика отпадат от Шампионската лига на полуфинал. Ахен ще играе на финал. Ще разберем срещу кого. Само след малко, след като видим най-интересните положения през този двубой, един изключителен трап днес, който мисля, че не даде много добра възможност за предимство на Бенфика, защото при гол евентуален на Бенфика нещата щяха да са по доста по-различен начин, но в крайна сметка запазиха мрежите си суха. За пръв път тези два отбора не успяха да си отбележат гол. Е, за това ви говоря. Просто невероятен трап. Винаги на място днес. Много висока оценка заслужава той. Определено трябва да бъде играч на матча.
Точно така, 6,90. 6 оценка най-вече за дефанзивните играчи, Лайтнер и Мърфи с лоша. 5 на 6 общо ударите, 4 на 4 в очертанията, равностойен двубой, 50 на 50 на топката и един корнер за Бенфика. И така, 5 милиона за класирането на финала долара и Байер Мюнхен побеждава с 1 на 0 тимът на Реал Мадрид. Финалът за Шампионската лига, този път няма да го гледаме като само статистика, е Байер Мюнхен срещу Алемания, Ахен. Изключително тежък двубой. Байер Мюнхен се намират в страхотна форма. Ахен успя да ги победи в последния кръг, но в крайна сметка ще бъде наистина много трудно. Байер Мюнхен, Алемания, Ахен. Това е финал за Шампионската лига. Надявам се да ви е харесал този клип. Ще се видим в следващия, където Ахен посреща Майнц 05. До тогава.